Красиво е. Прави линии. Летя. Докосвам. Страх ме.
Само спокойно. Мията вамата се по. Изпратиха ме да ти помогна. Лхат атехит хамлаха. По принцип да, ако не си толкова разсеяна. Но анохи. Мислиш ли? Еман. Нещо да си забравила, освен че трябва да говориш на български. Не мисля. Не. Помисли. Отмести се. Моля. Стани. Спокойно, само без нерви. Нали ти казвам? Това ли търсиш? Сигурна бях, че съм ги взела. Издъних се. На всеки се случва. Затова съм тук. Ани, Лусия, благодаря ти. няма защо. Да разберем какво те чака. Това трябва да е картата. На картата има легенда как да стигнеш до училището. В оранжевият плик има билети за градския транспорт. В жълтия – пари в брой. В училището намери стаята на 8 Б клас. Запознай се с Павлина от същия клас. Покани я на вечеря. Дай възможност тя да прецени кои деца от класа да поканите. По време на вечерята накарах папетата да ти разкажат своите мечти. Поканете и Боян от 12 клас. Той е твоята цел. За вечерята имаш помощник – Адамс. Не разкриви самоличността си. Време за мисията – 48 часа. Остани с мен. Не знам дали е редно. Така или иначе в гардероба всичко е по 2. Моля те. Да видим какви дрежки има. Скучно. Тези хора нищо не разбират от мода. Ани, качвай се! Шумно е. Не си ли свикнала? Не, за пръв път ми. Какво? Възикаш ли се? Не. Знаех си, защо не ми каза. Казвам ти. А те знаят ли? Обикновено не спращат никой сам, когато ме за първи път. Ти нали за това си с мен? Да. Ще бъда честна, на интервюто излъгах. Така или иначе системата беше блокирала, нямаше как да ме проверят и всички останали бяха взети. Въпрос на късмет. Излагала си. Понякога се налага, колкото да ти е странно. Споко ще свикнеш. Карти, билети за проверка, моля. Дайдем тук да видим какво става при вас. Колегата го е проверил. Я да видя. Бобка, проблем. Чакай, идвам. Задръж. Нередовни. Така, здравейте, момичета. Какво става? Нямат карти, нямат билети. Това обяснявахме на човека, който е с вас, че няма пари да си платим глобата, за което много съжаляваме. За тата невинност вече. Спокойно, не да къщиш. Пари нямате, така ли? Не, нямаме. Така,
правилата са си правила, вие сте нарушителки и колегата е абсолютно прав. На следващата спирка ви сваляме С нас от рулея. ще не се обяснявате, разбрахте ли? Спокойно. Значи, такива са правилата, момичета. Но ще закъснея за училище. Абе, не ми се обяснявате, ще закъснеете, бе. Не се притеснявайте. Седите долу, си платите глобата. Спокойно. Ще слезат. Спокойно. Айде, колеги, ги сваляме. Айде, тя. Ето, сега иде и следващата спирка. Няма да Айде кажете сега билет. слизаме. Айде, момичета. Така. Колега, какво ще ги правим, а? Сега ще видим какво ще ги правим тези двечките. Значи първо директорка, после полицията и накрая при родителите. Разбрахте ли? Това не ви се размия така на двечките, тук така. Момичета, като ви гледам сте от добри семейства. Защо не говорите с вашите? Ви вземат по една карта за целия градски транспорт. Не ви се смейте. Съвсем нормално е, може да пътувате където си поискате, няма да закъснявате за даскало, плюс това няма да се разправяте с хора като нас. Вие разберете, ние това работи, вие сте нарушителки, нямате пари, нямате билети. Аз така нещата няма да ги оставя. Аз тек няма да ги пусна тук така да ми се размия. Разбираш ли? Вие двете, как няма ни пари? Гледай ги, бе, колега! Гледай как са облечени, бе! Да признаш, че нямат пари? А? Да ти изгледа, че нямат пари? Колега, моля ти се. Ма колега, гледай! Ама колега, Казах не ти да мога! блъкнеш! Наистина е по-добре да млъкнете. Не, в очите, нищо не се чува, бе. Какво става с тебе, бе? А нищо не се чува. Нямаш звук, нямаш глас. И ти продължаваш, бе. Какво му направихте на този човек, бе? Абе, не се чува нищо какво говориш, бе. Свести се, бе. Помощ, помощ. Този човек нещо те му направиха. Мани ги тези. Помощ. Ани, айде де. Не е хубаво да се зяпа така. Беше много красиво. Не знам къде ти е кола. Тук. Да, бе, да. Колкото и плика с билетите. Добре да я знам, че съм разсеяна. Обещай ми повече да направиш така. Обещай ми. Какво? Говоря за контролера. Знаеш, че не е позволено да се намесвам. Побързай, закъсняваме. Казвайте. Едно гиврече и кифа с мармалад. Леко да е. Може ли си сложи шапката? Мога, да. Геврече и кифа с мармалад. А гивречето същото ли е? Същите са, естествено, господин. Турбичка може ли да ми дадете? Да, разбира се. Здравейте, хубав ден. Искаш ли да довършиш клиента? Исках да довърша клиента, ти ме спря. Сега ти го Не, довърши. просто дадах турбичка, която ти забравяш всеки. Ще искам да си плата. Да, 2,60. Виж какво направя. Кое последно да направя? Да довърша клиента или да те оставя да минеш? Да довършиш клиента с усмивка. Баничката, каква е цената? Пише там. Какво ти става? Не на тебе какво ти става. Къде е, госпожи? Какво става? Ехо! Ей, какво правите, бе? Ма чакайте малко. Господине, не може да влизате тук. Извиняйте много. Не може да влизате. Кажете какво е. Той ги гони нещо. Кажи им да излезат. Навънка давайте. Айде навънка се разправите, моля ви. Не Какво може е станало? да Кажете, влизате Кажете, тук. говори. Излезте навън.
Кажи, Столична община. Говори, бе! Говори, бе! Ясно, за колко работни станции говорим? Да. Колко е голям офиса? Да. За какво ще се ползват станциите? Айде. Да, разбирам. Ние трябва да... Благодаря. До чуване, до чуване. Бея, чакай. Ти задника ли ми гледаш? Не. Сигурен ли си? Мамо, престани. Тръгвайте, тя ще ви настигне. Не ви си часовника поне час по-рано, не мога да те карам всеки ден. Все пак някой от нас ходят на работа. И не си хърчи всичките пари по моловете. Кърпички имаш ли си? Не. Ми купи си. Че си труден ден. И аз те обичам. Извинете, може да ви питам нещо? Да, кажат. Тук ли учите? Да. Случайно да знаете в коя стая с 8 Б клас? 8 Б. Да, търсим 8 Б. Ние сме от 8 Б. За какво ви е? Ние сме нови ученички. Супер, елате с нас, ще ви покажем. Взимайки предвид всичко, което обобщихме от предишния урок, трябва да се поставят още някои точки, които всеки предприемач трябва да следва. Охо, госпожо. Добър ден, госпожо. Добър ден, госпожо. Точно на време. Извиняваме се за закъснението. Колко пъти да ви обяснявам, че се казва извинете ме или извинете ни? Госпожо, Не можах да ви науча да идвате по-рано на училище, поне се научете да говорите правилно. Сядай. Тези две момичета са нови ученички. Предполагам, новите ученички могат сами да говорят, нали? Едва ли имат нужда от конференция в твое лице? Сядай. Доколкото разбрах от директора, става въпрос само за една нова ученичка. Да, постоянно ни се случват. Ние сме близначки. Ние сме Разнояйчни близначки. Разнояйчни, значи. Да, аз съм балерина. Тишина, казах! Добре, в понеделник, като се върна директора, ще я видим тази работа с обърквацията. Влизайте и сядайте. Вратата, моля. Честит рожден ден, Бея. Така, продължаваме. А в края на следващия час ще се почерпим. И така, в основата на всички предприемачи е личната мотивация. И под мотив не се разбира само печалбата. Да, живеем в потребителско време, но печалбата не може да е единственото, заради което да правите това. Бъдете креативни. Използвайте ума си, използвайте въображението си. Създайте нещо неповторимо и уникално. Бъдете себе си.
Сега сте свободни. Закъснение от предния час не извинявам. Стига, престани вече. Стига. Айде с нас. Къде? Навън? Какво ще правите тук? Ще ви се чантата. Бея, ти няма ли да излезеш? Не, предпочитам да остана тук. Така, режисьор? Тейлор Хакфорд. Сценарист? Джонатан Лемкин и Тони... Не се сещам. Добре, остави я. Продуцент? Ан Копълсън и Warner Bros. Warner Bros е световен разпространител. Да, може. Добре, разкажи ми малко повече за сторито. Брични фонд са вали киноманки. Нека са чанати, ама ще им свикнете. Как се казват новите? Вие пишоци нямате си. Аре, бяйте си играете. Моля? Чупка, какво ми се молиш? Отивай се подмазваш на Боян. Стели, какво си ме зяпнал? Къде ти е Стефи, нали е много шик? Не знам. Момчета! Аре се махам. Момчета! Момичета нещо не са на кеф. Ще си поговорим с това. Кой е Боян? Боян от 12 клас секс символ на даскалото. Всички момичета са влюбени в него. Да, ние Всички момичета са влюбени в него. Да се Да, върнем бе, на да, филм. За какво говорите? Разказахме си Боян! за... За какво говорите? Разказахме си Боян! Подборът на актьорите имах предвид. Амбициозен, Амбициозен, Не се заплесвай, за актьорите му говоря. Не се заплесвай, за актьорите му говоря. Вие, нали не? Борис Боян, Киано Ривз, Ал Пачино и Киано Ривз, Ал Пачино и... Си избрам името. Теронома. Теронома. Първото име не мога да се сетя. Чарли Стерон. Чарли Стерон. Асаде. Асаде. Ти какво правите? Какво ме гледаш, бе? Ти какво правите? Какво ме гледаш, бе? Какво ме гледаш, бе? Интересен ли съм ти? Аре, бе, не съм малък. Аре, бе. Айде. Дигни шапката. Четия. По-старателно. Нещо смешно. Няма се спичиш. Леко по-голямо чест, 3 пъти по-голям са от тях. Леки мишоти. 3 пъти по-голям са от тях. Следващия път малко по-мъжки. Леки мишоти. Реагирай. Следващия път малко по-мъжки. Реагирай. Внушителен си. Няма се връзваш. Страшен е. Страшен е. Филмът, за който говорихте. Да, гледала ли си го? За който говорихте. Да. Гледала ли си го? Знаете ли, утре вечер с сестра ми правим парти вечеря вкъщи. Знаете ли, утре вечер да ви поканим. Правим парти вечеря вкъщи. Супер, къде живеете? Верно. Супер, къде живеете? Ето ви на покана. Павлина, може да поканиш когато искаш. Павлина, може да поканиш когато искаш. Само в нашия клас ли? Супер, много благодаря. Само в нашия клас ли? А може да поканим Боян. Да, но не всички. А може да поканим Боян. Аз ме нямам телефона. Тя му го има, аз му имам скайпата.
Да. Ти си момчето, което преди малко помогна на Виктор, нали? Примерно, защо? Моите адмирации. Това, което направи, беше страхотно. Моите адмирации. Това би го направил всеки. Беше страхотно. С сестра ми сме нови в това училище и по този повод утре вечер правим парти. И исках да те поканя. Утре вечер правим парти. И исках да те поканя. С сестра ти ме канай да на парти. С сестра ти ме канай да на парти. 8 Б. Ти кой клас си? 8 Това звучи малко като детско парти. Не, няма да е детско. малко като детско парти. Телефон имаш ли? Няма да е детско парти. Телефон. Телефон имаш ли? Да, телефон. Телефон. Да, телефон. Да, но не у мен. 0885 35 24 Моят е 0885 35 24 71. И запомнете, предприемачеството, това е иновативната мисъл. Предприемачите не се раждат, те се създават. Така. От първия ден с 2 закъснения. Моля да ме извините с закъснението, госпожо. Трябваше да намеря тоалетната. Нещо смешно ли има? Взимайте пример от Ани. От Ани. За първи път някой да ме помоли да го извиня. Заповядай. Кажи, Викторе. Госпожо, кога ще ядем тортата? Казах на края на часа. Възражения? Не, просто питах. Притеснях се да не изсъхна от тогава. Говорих с Боян. Сериозно. Да. Браво. Даде ни телефони. По случай рождения ден на Бея взех решение днес да не пише отсъствия. Точно както винаги. Както казват, човек даже не може да се наспи. С колко време разполагаме? Около час. Това е цяла вечност. За какво ми събудихте? Адреса знаят ли го? Изпратих покани до всички. Аз ще ги взема в 8 часа. Се захващаме за вечерята тогава. Коя от двете ще ми помага? Предпочитам аз да ги взема, а ти да останеш тук с Адамс. Добре.